Здравейте! В това видео ще говорим за характеристиките на нашия продукт. Стоманата, която използваме в механизма и цевта на нашия продукт е изключително важна за нас. Особено искаме да подчертаем това. За цевта и механизма на нашия продукт използваме закалена стомана 4340. Този материал не се произвежда в Турция. Това е материал, който струва 2 пъти повече от стоманата 4140. Причината да използваме това е нещо, което наблюдаваме при много материали. Разбира се, това също е свързано с топлинните обработки, които се прилагат. Когато виждаме продукти, които са се напукали тук или там, всеки на различно място, стомана 4340 и ние решихме какви процеси ще прилагаме върху нея, т.е. крайните процеси, които ще използваме, или по-скоро обработваме закалена стомана 4340, обработваме този материал от пръти с дебелина 10 мм, не чрез леене. Пукнатини от леене също се появяват при отлетите части. Това също не ни върши работа. С други думи, не искаме дори един от нашите продукти да се върне при нас с проблеми. Материалът, след като бъде обработен от 10 мм прът, при обработката на цевта и механизма, на повърхността се генерира топлина. Поради тази топлина възниква разлика между твърдостта на ядрото и твърдостта на повърхността на материала. За да изравним тази разлика, т.е. да съчетаем твърдостта на сърцевината с твърдостта на повърхността, с други думи, ние подлагаме цевта и механизма на специален процес. Т.е. ние ги подлагаме на термична обработка. При тази термична обработка обаче го нанасяме от повърхността надолу към сърцевината от 0 до 25 микрона и то остава в тази пещ в продължение на 24 часа. Този материал се окачва по-отделно и се поставя във фурната. Материала, с други думи, ние не трупаме 30, 40, 50 или 100 броя един върху друг и не ги подлагаме на термична обработка наведнъж. Защо? При този тип термична обработка, материалите, които са отвън, стават по-твърди, докато тези отвътре остават по-малко твърди. Така, например, тук може да получите 47 по Рокуел, тук 42 по Рокуел, а там да кажем 35 по Рокуел. Възникват такива проблеми. Затова ги закачваме един по един. Както казах, материала остава във фурната за 24 часа. След 24 часа изваждаме материала от фурната. Потапяме го в масло и изчакваме 10 до 15 секунди и след това го изваждаме. В резултат на този процес, нашият материал, който излиза от пещта с петнист цвят, става напълно черен. Тоест няма боя върху цевта или механизма. Няма и покритие. Няма и цераколт. Драскам го с ногтя си по този начин. Той изпилява ногти ли? Изблъсвам го. Няма абсолютно мието. Защо? След като обработихме материала с инструмента, повърхността беше омекнала. Но с термична обработка възстановяваме твърдостта на повърхността и отново постигаме твърдата повърхност. Сега вижте как работи този механизъм. Например, нека ви дам един пример. Виж тук има минимално триере. При много продукти започва от тук или от там. Има и такива опции. Всичко това се проектира, чертожва и произвежда директно от CNC машина в този щат. Върху която и да е част от нашия материал, независимо дали е механизма, цевта или където и да е другаде след обработка, т.е. докато не стигне до сглобяване, не се извършва абсолютно никакво пилене или шлайфане. С други думи, в никоя част от нашата фабрика за довършителни работи или извън нея, тези продукти не са подложени на подобни процеси. Нека го кажа така. Обикновено една част излиза от CNC машината за половин час, но след като излезе, тази половинчасова част определено трябва да се изпили или шлайфа отвън. Трябва да се извърши пилене и швайхоля. Но нашите части излизат от CNC машината за около 40 до 45 минути и не оставяме никакви стружки или грапавини по тях. Ако погледнете вътре, ще видите, че е абсолютно безупречно. Не можете дори да видите следи от инструменти по частите. Не се извършва никаква довършителна обработка на цевта, механизма или която и да е част от оръжието. Можете също така да погледнете цевта по този начин. Цевта също се произвежда вътрешно в нашата фабрика. Не знам дали успявам да го покажа ясно. Камерата за патрони също пасва по този начин. Използва се двойна спирална пружия. Тази част тук е от стомана.
Първо, трябва да премахнете това, за да извадите ударника. Второ, трябва да премахнете нашата закопчалка тук. Можете ли да го видите така? Мисля, че се вижда. Трето, трябва да извадите щифта тук, за да можете да извадите ударника. Това е модел, на който може да се монтира мерник с червена точка. Освен това, имаме визуален дизайн за охлаждащия елемент и заглушителя. Когато го заредя така, докато ударника е монтиран, тук има индикатор за ударника. Тоест, нашия ударник е зареден. Това означава, че има патрон в цевта. Отново, когато тук има патрон, той изкача, както знаете. Екстрактора оказва натиск. Горната част на екстрактора е боядисана с червена боя. Това също ни показва, че има патрон в цевта, или по-скоро ни го индикира. Що се отнася до рамата, всъщност стигнахме до тази полимерна рама за 3 години. Това също е суровина, която е почти 6 пъти по-скъпа от материала, използван от много стандартни компании и ни отне 3 години, за да се здобием с този материал. Какво искахме? Какви искахме да бъдат свойствата на този материал? Или по-скоро имахме определени критерии. Първият ни критерий беше да не абсорбира влага. Второ, да не отделя влага. Трето, да бъде удароустойчив. Четвърто, да бъде топлоустойчив. Успяхме да намерим тези 4 свойства в този материал. С други думи, тези 4 характеристики са в тази суровина. Отново, не можем да намерим стомана 4340 в Турция. И тя идва от чужбина. Както споменах по-рано, този материал също не се намира лесно в Турция. Това не е материал, който можем просто да купим от магазина на ъгъла. Това също е специален материал. Отново трябва да го внасяме от чужбия. И тук въпросът, който споменах относно това да не абсорбира или отделя влага, е, че включително и стоманата материалите се разширяват при топло време и се свират при студено, както знаете. Тоест, те се разширяват и свиват. Знаете, че електропроводите увисват през лятото и се опъват през зимата. Повечето суровини, включително стоманата, повтарям, може би, но абсорбират и отделят влага. Казахме, че не трябва да абсорбира или отделя влага. Защо? Изпратихме го в умерен, т.е. горещ климат. Нашият материал ще се разшири. Когато го изпратим в студен климат, материала ни ще се свие, а тъй като работните хлабини и толеранси тук са много малки, независимо за какво оръжие става дума, то неизбежно ще засече или ще блокира. Когато задействате механизма, той удря в пластмасовата рамка или при много оръжия. Виждаме тази част, този участък да увисва надолу. С други думи, очевидно не искаме нещо такова в нашето оръжие. Не знам какво специално свойство има този материал, но що се отнася до издръжливостта, ако един материал се огъва така, за мен това означава, че не е подходящ материал. Условията за формоване на нормалните материали са между 180 и 220 градуса, но условието за формоване на този материал е между 280 и 320 градуса. И какво означава това? Означава, че това е материал устойчив на високи температури. Тоест при високи температури, защо искам устойчивост на висока температура или защо ние я искаме? Без значение колко се нагрява оръжието при бърза стрелба, горната част е направена от пластмасов материал и не трябва да се разтапя, а материалът не трябва да е мек, защото, както знаете, при всеки изстрел механизма удря тази част. Какво ще стане, когато бъде ударена? При високи температури и щифтовете също ще се нагреят. Когато се нагрее, тази зона ще започне да се разклабва. Штрак, штрак, штрак. С други думи, тази дупка ще започне да се разширява. Ако се нагрее по време на движението си напред и назад, няма да видите нито един от тези проблеми в тази рамка. Така че това е издържлив и наистина висококачествен материал. Освен това, когато говоря за устойчивост на удари, се опитвам да го огъна така. Изобщо не мога да го огъна. Има още едно видео. Това е материал, който наричаме крак-крак. Знаете, онзи, който се натиска и удря. Или по-скоро, това е машина за крак-крак. С него, без тази вътрешна рамка, на най-чувствителната му точка, нищо от това не присъства. Удряме го тук, опитвайки се да го щупим. Не можем да го щупим. С други думи, ние се изморяваме, но материала не. Затова този материал е незаменим за нас. Отново, ние сами правим инжекционното формоване на този материал вътре в нашата фабрика. И след като материала се оформи, по никакъв начин не се прикрепя към никакъв апарат или устройство за оформяне. Искам да кажа, при много материали е така.
Те се държат след формовалепо. Тук се слага стяга, за да не се изхлузи тази част надолу. Тази част се фиксира в менгеме по този начин, за да не се движи така. Към слота запълнителя се прикрепя апарат, за да не се стесни или деформира тази част. С други думи, за да не приеме различна форма. Но този материал излиза от нашата машина за инжекционно формоване. Това е част, която директно изпращаме за сглобяване след това. По никакъв начин не се прикрепя към никакъв апарат за оформяне. Задната подложка може да се сменя. Имаме 3 подложки, наречени малка, средна и голяма. Можете да я нагласите според ръката си. Бутона за освобождаване на пълнителя може да се премести от двете страни. Може да се извади от тази страна и да се постави от другата страна. Има опция и функция, която позволява да бъде използван и от нашите левичари. Пълнителят, който използваме в оръжието, е C75B. С други думи, това е пълнител, подходящ за оръжието C75B и се произвежда от Мекар, италиански производител. Освен това, има и компания наречена ACT, която също е италианска. Така че, в зависимост от това, коя е налична за поръчка, какъв е производственият им статус или сроковете за доставка, понякога взимаме пълнители от ACT, понякога от Мекър, тези 2 италиански компании, и ги добавяме към нашия продукт. Може да попитате, защо италиански? Според нас всичко опира до пълнителя. Ако има оръжие, има и пълнител. Ако няма пълнител, няма оръжие. С други думи, колкото по-добър е пълнителя, толкова повече подпомага качеството на вашето оръжие. Как да го кажа? Направили сме оръжието на най-високо ниво, но ако пълнителят ни не е с желаното от нас качество или точните размери, или каквото и да е формата му, способността му да държи или подава патрони, ако това не е наред, тогава оръжието ни няма да работи. Тъй като не искаме да се случи нещо такова, какво правим? Ако използваме стомана 4340 в механизма и цевта, се стараем да използваме и най-добрия материал в полимера. Затова и този път се опитахме да използваме възможно най-добрия пълнител. Като цяло, това е нашият модел с защита, нашата защита. Има предпазител на спусъка. Ако натиснем тук, спусъка ще се освободи, но ако натиснем отстрани, така няма да стане. Нашия спусък няма да се освободи. Това е предпазител на спусъка, проектиран за случаите, когато се опитваме бързо да извадим оръжието от кръста си. Това е предпазител на спусъка, направен да предотврати случайно произвеждане на изстрел, за да не се простреляме сами или спусъкът да не се освободи в нежелана позиция. Ако ще стрелям, ще заема точно тази позиция. Когато натисна спусъка, веднага щом го натисна, спусъка ми ще се освободи. Освен това, ако натисна отстрани или го дръпна бързо, той не се освобождава. Друго нещо, на което обръщаме внимание или искаме и вие да обръщате внимание, е, че дори когато напълно пусне затвора в това движение, той пак трябва да може да се заключи в тази позиция. Правя го по този начин, защото вие обръщате внимание. Виждате ли някакви дръскотини или следи от триене тук? Няма такива. След това, например, тук на цевта имаме леко удебеляване. Причината да сложим това тук е заради стрелбата, за да можем да групираме трите точки много по-добре и в по-малка зона. При стрелба по мишени може да се прикрепи червена точка, може да се прикрепи лазер. Нулиране на разстоянието. Пак го опънах. Ако сте забелязали, това е идеално разстояние за нулиране. Не е твърде дълго, нито пък е твърде късо, защото ако е твърде късо, всъщност е доста опасно. Да кажем, че е както трябва да бъде, или по-скоро, че е правилно. Ако някога попаднете на нашия пистолет някъде, това е нещо, което не може да се опише с думи, трябва да го усетите. След като вземете хода на спусъка, докоснете го много нежно. Можете да усетите само чувствителността на повърхността между спусъка и ударника. Никога не пада със звук като штрак, штрак, штрак. Има перфектно чиста повърхност. Можете точно да разберете кога ще се освободи ударника. В противен случай се чудите, падна ли, ще падне ли, как да го кажа, с нещо такова. С други думи ще го усетите на спусъка. Когато се сблъскате с нашето оръжие, ще ви помолим да тествате това. Освен това имаме 3 вида рамки. По-точно имаме 4 цвята: черен, земен, сив и зелен. Нито един от тези тук не е с церакот, покритие или боядисъм. Ако го погледнете по-отблизо от тази гледна точка, когато разрежете суровия материал, отвътре излиза същият маситен цвят.
Значи, остървам ръба на този сив цвят с нож по този начин. Отдолу пак излиза сиво. Това означава, че използваме директно суровия материал. С други думи, имаме смески за оцветяване. Смесваме ги, за да сме сигурни, че материала излиза оцветен. Не нанасяме никакво покритие. Благодаря ви, че ме изслушахте. Надявам се да се видим отново. Приятен работен ден!